Записвам ли? Да. Добре. Айде. Коста, иди Коля. Тръгнали са. Стига, брат. Много яки огледала, човек. Как кого се вижда на тях? Много са яки. Нищо не виждат. Много са яки, казвам ти. Само чакаме един да наводи. Брат, какво правим? Аз не знам къде съм. Дай да палим към Елхово и към морето. Някакъв села е тази. Добре, айде към Шела. Знаеш ли къде е Шела? Сега ще го намерим. Давай към Шела. Не знам на кой сел са. Фащаме към Елхово. Знаеш ли къде си? Към Елхово. Знаеш ли го? Да. Той последно каза Несебър. Към Елхово каза и оттам фащаме към морето. Към Средец.
Другата група на чака на зимница. Малко сме в различни посоки в момента и се връщаме. Голямата пътия, като бързат да тръгват, брат, направо много се изнервям. Бахтата пака, какво правиш, брат, тъй, бе? Локвите ми минава вече. От Ямбол към зимница, сега от 10 минава. Где отидаха? А? Бяха зад нас, завида след нас, ама... Дос пък. Да, се върнем. Брат, почвам много се изнервям, кам ти. Много се дразна. Къде завиха? Къде завиха? А? Ай. Сметка стигнахме до зимница. Показах им един среден пръст. Отидахме до МВ-то, заредихме, изчакахме ги да дойдат, защото чакаха още някой. И сега отиваме към морето по стария път. Насладете се на пътуването. Много ме изнервиха, честно. Hiding in privacy with the screen only
Отиваме към Несебър. Водят на по някакъв шано път, някакви села. Не знам, в момента е 3 часа, тук пише 2, ама той е 3, защото смениха времето. И тъй, сега ще се повозим, нямам батерия, тъй че сега ще изключа камерата и ще я включа Файтус. На връщане ще снимам нещо там, не знам, какво дойде. И така, айде после хора. Сега сме тук и до Поморие. Отиваме към Несебър. Още малко и видяхме морето. Ах, морето! Ох, морето! Те пак духнаха напреде. Духа и бахти вятъра. Моите момчета не знам къде отидаха, отзади някъде са. Пълен ужас е това трипче, пълен ужас. Несебър, Стария град. Ето, че пристигнаме най-накрая 4:20. Где ще спрем? Ето тук и те не може да спрем, бе. Ето тук не може да спрем. А? Що да не може? Дай, качвай го е тук. Тука. Ето тук. Те къде спират там? Аз не мога да ги видя. Ай, ще... Опашката ме боли много. New year, new me, turn it up a new degree. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I see. Work hard every day, work hard, then we play. I'll be doing everything in my own damn way. Ain't nobody tell me shit, I'm on top of it. Writing hits that make other people feel like writing hits. We gon' get every little goal that we wanna get. Never quit, we don't even know what it means to quit.